Здравейте хора, днес с братовчетка ми Никол ще ранкваме спортове. Да. Понеже и аз играя в футбол с моя клас и тя играе с нейния, ще го сложим на 2. Баскетбол. Ти играеш по някой път? Аз играя, по някой път, затова 3. Ръгби, не го харесвам това, никога не съм играла и не искам, затова 7. Това не го знам какво е, май не искам, така че 6. Тенис, това е също зелено. Не, това не е тенис. Не знам, май не. Тенис е 8. Добре. И 9 го сложи. Без да искам. Това вече е тенис. Да, това вече е тенис. 4, защото съм тренирала. Волейбол. Понеже тя ходи на тренировки по волейбол, аз постоянно играя с моя клас. Това ни е любимия спорт и на двете, затова го сложихме на 1. И това не го харесвам. Това е нещо като ръгби, бе. Не. 8. Не, че знам. Тенис на маса. Аз по пинг-понг. И хокей не играя и не искам. 10. Чао!